Искам да ви запозная с фирма CarsBG и Korea Auto. Ние сме българо-корейска фирма, която сме от 2014 година. Вече над 11 години имаме опит във вноса на резервни части и автомобили. При нас клиента може да бъде сигурен, че няма да бъде подведен с реалните километри на автомобила и пълна сервизна поддръжка, и което е най-важно, ние внасяме оригинални резервни части. Тоест, всичко ще получите на едно място. Предлагаме и много добър гъвкав лизинг за хора, които включително имат лош ЦКР. При нас, освен голямото разнообразие от автомобили, които може да видите тук в шоурума ни, може да направите индивидуална поръчка, съобразена с вашата цена, т.е. възможности какво може да платите. Година на автомобил екстри, без никакво значение марката и модела. Ние може да доставяме абсолютно всичко. За всеки автомобил, който ние доставяме, ще се грижиме за резервни части и пълната му поддръжка, за страховка от натоварване на колата в Корея до регистрацията му в КАТ, и след това предлагаме гаранция до 2 години, което малко компании предлагат.